Ако искате да участвате в предаването, може да ни се обадите на телефон 0886 43 0402 или да ни пишете на нашата фейсбук страница Часът на Марио. В студиото на Часът на Марио пристигнаха току-що от тренировка Ивайло Нейчев и Димитър Пейчев. Джамбаза каза, че се готвите за мача на 6 юни, мача на надеждата, който се проведе в Бургас, комплекс Лазур, стадион Лазур, нали така? Стадион Лазур, да. Така, разкажете на кой, вие сте организатори или едни от организаторите на този двубой, този матч, който ще се състои там. На кого е идеята? Кой така реши да направите и пък и защо в Бургас? Ами аз ще започна, здравейте първо на всички, ще започна така малко по-далече. Мач на надеждата е имало вече в София. Той беше нещо като и бенефис на Стилян Петров. Да. На този матч беше събрана една доста сериозна сума, близо 1 милион лева, които бяха дарени на болници и на онкоболни. Миналата година с Ивайло организирахме един турнир благотворителен. Това е на вашите игрища? Да, точно така, да. Добре. А сега преди този матч на стадиона ще има пак двубой на вашия стадион. Как се води стадиона вашия? Нашия спортен комплекс е DS Спорт и е игрище, което е за аматьорски футбол. И съответно... Там в Изгрев беше, нали? Точно така, да. Добре. Там в колко часа ще се играе? Сега, турнира, който пак ще предшества този матч, ще започне на 5 след обяда от 4 часа след обяд и ще продължи до следващия ден, до 6 до обяд. И с цел, нали, да може и публика, и участници в турнира да могат да отидат да наблюдават големия матч на надеждата. Да, вашия турнир също е с благотворителна цел, нали? Там също ще се събират средства. Аз това почнах да разказвам. Да. Миналата година организирахме този турнир, който пак беше под егидата на фондация Стилян Петров. Звъннах на Стилян Петров, ние сме много близки приятели, поканих го да участваме на този турнир, съответно фондацията. Само да вместя и Община Бургас. Община Бургас. Тя помага. Той се отзова и миналата година турнира беше под егидата на Община Бургас и фондация Стилян Петров. На този турнир присъстваха всички известни бургаски футболисти, като почнем от Радостин Кишишев, треньори, Стойко Сакалев, Милен Георгиев. Мал Георгиев беше и той. Всички. Борис Галчев дойде, Благой Георгиев дойде, Валю Найденов. Да не пропусна някой. И този турнир беше в рамките на 2 дни, с специални покани към всички отбори и събрахме близо 22 000 лева, които ги дарихме на онкологичния център в град Бургас. Понеже сега като спомена къде сте ги дарили тази година, парите, които съберат, къде ще се даряват? След като направихме този турнир, около Нова година в един разговор с Стилян Петров, аз го поканих да участва, защото той не успя миналата година да дойде на турнира и той реши да направим нещо по-голямо, защото хората, с които искаше да дойде, са доста известни имена. И така не дойде идеята да направим мач на надеждата 2 на стадион Лазур в град Бургас, като всички средства от мача на надеждата ще бъдат дарени отново на онкоболните, на онкологичния център в Бургас, на Любо Пенев и Петър Хупчев, които се борят с тая коварна болест и всички хора, които имат нужда от подкрепа. Сега, матчът е на 18 часа, нали така? Матчът е на стадион Лазур от 17. От 17. Матчът е благотворителен. 2 отбора, отбор на българи срещу отбор на чужденци. Така, също известни българи. Известни българи и известни чужденци също. Аз сега ще ви прекъсна, ще кажа, билети могат да си купят на часовника, каса часовника и на операта и на Eventim.bg, а ти по-рано ми спомена, че има и виртуални билети. Има виртуални билети, те са с DMS на номер 17777, който иска да подкрепи каузата, може да си закупи виртуален билет. Там само подкрепя каузата, но не присъстват. Да, те са виртуални билети, които отиват в фондацията и след това ще ги използваме за каузата и за подкрепа на всички хора. Така, да се върнем пак на... Само да добавим и ОМВ, касите на ОМВ и на Технополис. На Технополис, да. Да се върнем пак и на вашите игрища. Там как става записването, колко отбора са, колко човека участват в отбор? Ами, тъй като мача на надеждата доста
така внимание и организация ни изисква и не можем да отделим много сили и енергия за турнира, който ще предшества този матч. Тази година самия турнир ще е в малко по-кратък вариант. И така решихме съвместно и с господин Манол Тодоров да направим две групи по 3 отбора и общо взето един ден ще са мачовете от групите, на следващия ден ще са полуфиналите и финала, който ще е от 11 часа. Добре. И отборите ще се играят 6 плюс 1 вратар. Ограничението отново ще си го имаме 35 години плюс и с 3-4 резерви, кой съответно желание на отборите, Добре. кой както иска да... По колко минути едно по време? Нали 2 по време наши? Да, 2 по 15 минути. 15. Само искам да отбележа, че наградата на победителя на турнира ще бъде безплатни билети в сектора на матча и награждаване на стадион Лазур пред цялата публика. Това е чудесно. Какви са очакванията? Така, доколкото знам, доста добре върват продажбите. Да, доста добре вървят продажбите. Тук искам да вмъкна нещо, което притесняваше доста хора, не само от Бургас, относно състоянието на стадион Лазур. Искам да благодаря на община Бургас, на DS Home, на Lego Group, които ни съдействат. Стадиона вече е в доста добро състояние. Седмица преди матча ще бъдат измити всички седалки, ще работят тоалетните и ще бъдем на едно доста добро ниво, за да се посрещнем всички хора, които искат да присъстват. Там на стадиона големия вече те ще си 11, нали? Там си 11 два отбора на българи срещу отбор на чужденци. Тук мога да ви спомена треньорите от българска страна, вече сме ги обявили, защото ние периодично обявяваме. Херо беше Херо, Неделчо Матушев, Да. Любо Шейтанов. На вратарите, да. Това са хората, които ще бъдат от българското от треньори. чуждестранните можем да кажем някой. Нямаме още имена, постепенно ги обявяваме. Ако следите това, което правим Имаме като имена кампания. обявени вече от футболисти играещи. От футболисти от играещи. футболистите, от футболистите. Димитър Бербатов, Стилян Петров, Мартин Камбуров, Мартин Петров от българите. Чудесно. От чужденците имаме Уес Браун, Гарет Бари, Ричард Дън, Якубо, Джо Харт вратаря. На този етап сме ви обявили. Гейбриел Бомлахов. Да, те първа ще обявяваме и още имена. Гледаме да имаме някаква последователност, за да е интересно на Най-доброто го хората. пазим За накрая. за накрая. Най-доброто е за Те накрая. как реагират тези чужденци, когато им отправят такава покана за такива събития? Много положително. Много положително. Те идват безвъзмезно. Единствено им осигуряваме спане и храна и идват за да подкрепят каузата. Така беше и на предния матч, така и сега. Пращаме им снимки от България, харесват България и нямат търпение да дойдат на матч. Сигурно са гледали, сега скоро приключи това състезанието. Джурото. То си е доста голяма реклама за България. Бургас бяха в Несебър и доста хора гледат и научават за нас. Харесват нашия град Да, много си е красив. и нямат търпение да дойдат на матч. Пожелавам ви успех и на DS Home игрищата, и на Лазур стадиона, да са пълни, да има много хора, да съберем повече пари от предните мероприятия. А други мероприятия предстои ли, които да организирате такива благотворителни? Имате ли някакви? Този турнир, който го правим, турнира малкия на игрищата, традицията е да стане ежегоден турнир. И за коя година го правите? Това е втора Това е вече. втора година, да. Той ще продължи да бъде под егидата на фондация Стилян Петров. Имаме намерение да говорим и с други фондации, които искат да помогнат, като средствата ще бъдат дарявани основно на болници. А мислили ли сте да не са само футбол, примерно баскетбол, волейбол, такива? други Добра спортове идея не да даваш, не включите? сме го мислили, но като идея е добре, може и да помислим. Но на този етап сме се спрели Вие конкретно. ще се включите ли в двубоите? Двамата. И двамата сме малко контузени. Контузите ли сте? Абе, на един крак, но колкото можем ще се включим. За идеята, за каузата, за да, шоуто, да. може пък или пък като съди ще има. Той е малко такава, по-бърз от разбира мен, се, но да. мисля, че... От едно време е бързак, да, знаеш, ще се спринт справя. има. Така е, да. А съдии, кои ще са, знаете ли са? Българи ще бъдат? И българи и чужденци очакваме потвърждение, за да можем да ги обявим. Аз само искам тук нещо да вметна. Много се надявам с този матч на надеждата така малко да провокираме бургаската общественост, която да проверим дали е зажадняла за футбол и да пробваме да напълним стадион Лазур. Първо имаме и много хубава кауза.
Тук искам да споменем и наш приятел, който се бори в момента с тежко заболяване, точно онкологично. Знаете всички за Наско, доста време така имаме кампания, която върви за него. Може би и за него ще отиде някаква част, със сигурност. И да видим тия хора дали са зажаднели за футбол в Бургас, защото гледаме, че има някакво развитие в момента и в Нефтохимик, и в Черноморец. Да. И силно се надявам да покажем Бургас, че сме футболен град и дано да напълним стадиона. Това ми е голямата мечта за този матч. И това, което направих миналата година с турнира и надградихме с този матч, премина всякакви мои очаквания и затова наистина така и с Митко от страна тук като организатори в Бургас работим за тая цел. И това ни е идеята. Така, за финал да кажем още веднъж. 6 юни, стадион Лазур, 17 часа и на DS Home игрищата 5 юни и 6 юни. Точно така, да. Там ще е като DS подгрявка. Sport Arena. DS Sport Arena в комплекс Изгрев, Бургас. Да заповядат всички. И да кажеш DMS номерчето. DMS номер 17, 3 седмици. Това са за виртуалните билети и приканвам всички да дойдем на стадиона, да наистина да напълним стадиона и да подкрепим тая наистина благородна кауза. Благодаря ви, желая ви успех и по-нататък пак да се виждаме за други инициативи и да помислиш за баскетбол и волейбол. Джамбазо знам, че е доста добър волейболист. Той видяхме го, колко беше добър. Скоро играем с него. Така, уважаеми зрители, с вас ще се видим след кратко прекъсване. Преди 3 години вие ни показахте, че когато сме заедно, надеждата никога няма да угасне. Видях очите ви, усетих любовта ви. 25 000 сърца топтяха заедно в мача на надеждата. Доказахме, че заедно можем, но борбата не е приключила. Каузата ни продължава, защото все още много хора имат нужда от подкрепата ни. Включително и нашите приятели и идоли Любослав Тенев и Петър Хупчев. Време е да пренесем тази енергия край морето. На 6 юни Бургас ще се превърне в дом на вярата. Излизаме отново ръка за ръка с легенди на българския и световния футбол, за да дарим с ваша подкрепа онова, без което животът губи своя смисъл – надеждата. Нека напълним трибуните на Лазур, за да помогнем на тези, които водят най-тежката си битка, на тези, които се чувстват сами в най-трудните си дни. Нека отново бъдем заедно и дарим надежда. 6 юни, стадион Лазур, Бургас. Очакваме ви!